Представяме ви екстремните бургаски момчета, които предизвикаха истински фурор и спечелиха десетки последователи. Наричат себе си Team Venture. Смразяващи кръвта салта, прехвърляни от сграда върху сграда и висене на една ръка от покрив. Това за тях е начин на живот. Не, те не са екшън герои. Те практикуват един от най-популярните спортове сред младите – фрирън. Аз казвам Яни, това е Краси, Стоян и Николай. Ние сме Team Venture и като цяло отбора е сформиран от общо 2 години, 3. 2,5 да ги сложим. В началото всичко почна като шега, после се разрасна с нещо много по-голямо и станахме много близки. И сега сме като семейство. Какво е да живееш на ръба? Не ви ли беше страх първия път? Спомни си за първия път, когато се качи на... Не знам колко метра сме в момента. И трябваше да скочиш. Какво беше чувството? Винаги е страшно. В смисъл и до ден днешен, винаги когато погледнеш надолу или виснеш, нали, както казвате, или скачаш нещо на блок, винаги е страшно. Просто този страх се превъзмогва. В смисъл, нужно е да се преодолее страха, за да се направи това. А това е вид спорт, по принцип, къде се практикува най-много? Има ли такива състезания? Искате ли да се включите в нещо толкова екстремно като състезание? И кой от вас е готов най-много да го направи? Според мен е готов само Стоян за сега. Най-разраснат е спорта в Америка и в Англия. И не е много разраснат в другите европейски държави, но долу-горе са малко по-запознати с спорта от България. В България още не е официален спорт и няма зали по това. И като цяло децата, които искат да се учат, трябва да се учат на твърдо, на цемент, на пясък и не е много благоприятно. Не са много благоприятни условията. Не са като нас просто, да се пробват. А вие какво бихте посъветвали хората, които ще ви гледат в момента и ще се опитат да ви подражават? Бихме казали да внимават винаги като правят нещо, да са 100% сигурни в себе си. Доказват себе си просто. Доказват себе си. Това е най-важното нещо. Доказват себе си. Да, никога да не правят нещо, ако не са 100% сигурни, че то ще се получи, защото последствията могат да бъдат катастрофални. Стоян прави най-сложните неща от вас. Кое е най-сложното, което си правил? Трудно няма лесни и сложни неща. Всичко е въпрос на усещане. Първото нещо, което се научаваш, е как да падаш. Това е най-важното нещо, което трябва да се научиш просто. Ти от колко време се занимаваш с това? От кога се запали? 6 години нещо. 6 години нещо. Аз малък съм си диване. И съм вися постоянно по покриви, по дървета, скачам от пейки. Така че мога да кажа, цял живот съм си такъв. Имаш ли желание да отидеш на състезание и да представиш България? Ако ме приемат, ще отида. В смисъл, някак си ще събера пари, някак си ще отида. Как реагират вашите близки, приятели, познати на спорта, с който се занимавате? Казваме го спорт, ваше хоби. Относно салтата, които са наравно и на трева, на цемент и така нататък, харесват го, нали? Доволни са, харесва им, обаче като става въпрос за блоковете и за височините, малко не са съгласни, защото не могат да разберат това, как го чувстваме ние. Как възприемат майките ви това? Различно. Зависи. Ако сме от блокове, смисъл, ако се катерим на блокове и ако скачаме на блокове отгоре и просто майка ми, понеже моята майка малко така не ми дава да се катерят на блокове и са батални последствията. Да, така е. А само ми дава на поляна. На полянка ми. Да, точно. Аз си скачам на поляна, с това си стана випче. А това, с което се занимавате, прави ли ви по-популярни сред жените? Колко от вас имат приятел? Аз имам приятел. Аз и Нико си имаме приятел. Грешно са... вероятно имам преди да се занимавам с това. Да. Грешно се възприема фрирана. Фрирането определено не е да висиш от блок. Това е отделен спорт. Обясни ни какво е фрирана. Определено, значи фриранърци са хората, които се занимават с другия тип
другия спорт, експорването, повече с фриране се занимават, защото те са един вид свръхспортисти. И са по-екстремни, ако мога така да се изразя. Може ли да допълня нещо? Само за фриране. Фриране няма точно понятие за фриране. Това е свободно нещо. В смисъл, това е начин да се изразяваме. Това не е само спорт, в смисъл изкуство е. Комбинира много други спортове, комбинира това експорване, за което говориш Стоян, комбинира бойни изкуства, комбинира танци и акробатика и паркур. И каквото и да се случва, нали, в рамките на спорта, дали ще е на блок или дали ще е на земя, то пак е фриран, обаче просто в повечето случаи се разделя разделя го, в смисъл не го карат като едно нещо, едно цяло нещо, ами той скача това, той скача на това, той скача долу, той скатери по блокове и така. Искаш да кажеш, че в България не сме толкова, как да кажем, разкрепостени да приемем това, което вие правите. След стигнали това ниво? В България хората са малко затворени и не мислят за напред, в смисъл не са като някои европейски страни. И мисля, че само това, което те харесват и това, което те, нали, могат да възприемат, е това, което трябва да се възприеме. А всъщност е много повече от това и че е много хубаво, ако в бъдеще България нали, някакси се отвори към нови неща. Каква зала трябва да има в България, където и да е, не казвам в Бургас, за да успеете вие да тренирате нормално, безопасно и да развивате това, което вече е ваше хоби, да го направите професия, примерно? Ами, не е нужно да е нещо голямо. В смисъл, стига да е меко, задължително трябва да е меко, за да може, ако някой се учи, нали, да пада на меко, да може да се научи на правилно нещата, за да не го е страх. Според мен трябва да е или площадка, паркур площадки, както ги правят в, например, Англия, както с скейт парковете навън, много по-обезопасени, нали, от примерно детска площадка, от която може да се падне. Или както правят залите по акробатика, на същия принцип. Изпитвали ли сте някога страх? Да, всеки път. Винаги има страх. Искам да питам. Не. Той... Никога не го е страх. Съм си честен, има страх почти нищо. Може би от смъртта. Какво ще чувства след това? Смисъл, няма да има чувство, не знам. Не мога да се го обясня. Съм Аристотел. А мислили ли сте някога, че може да станете примерно каскадьори във филмите? Това ще е много яко. Ако се насочим към тази сфера, ще бъде супер. Защото ще бъде точно това, което правим. С какво искате да се занимавате? Вече сте в едно такова време, в което някои от вас учат, други те първа ще учат. Продължим с това, с което и сега се занимаваме. Което сме най-добри. Ние сме се най-добри в Ако някой не забележи, ще бъде супер. Успех ви пожелавам.